Уважаеми дами и господа, Антон Найденов се казвам, трети видеоматериал за уникалната система на мрежа и като водиш на интернет медии и радиа бих казал следното нещо. Освен че съм рекетиран като кадър посока Държавна агенция за безопасност движение по пътищата и по образование, било неудобно за телекомите, новата компютърна игра Мафия. Служителите техници с Енергото от 2017-2018 година. Колко ниско е паднал бюджетния мозък почти по области, че не е лесно, относно шофьорите на МПС и не МПС-та, които се правят на мутри, че на мутрите от 50 години раждането в София, работят за Нью Йорк, САЩ и професионално си казвам всяко нещо, което пък те са същи спрямо вашите колеги, спрямо Европейския съюз по продължението, че не съм очаквал да паднете толкова ниско за търсене на моя яш момче, относно продължението в Израел за Кръстю, че било доста неудобно в Държавна агенция за безопасност движение по пътищата за Редия и София, районните кметства квартали, относно КЗП и КЗК, относно продължението за битови сметки, че е било неудобно за такса сграда, новите мафиоти, компютърна игра 150 лева сте нямали и затова се правите на 112 с мнение без 111, вашите познати 112, относно здравеопазването, че било неудобно, не е неудобно да го коментирам това нещо, защото в демократичното самче-републиканско изказване на мене било удобно да коментирам докъде сте достигнали Столична община, новата компютърна игра Мафиотите, дето играете и ня играете, защото аз съм геймър, но толкова нищо за битови сметки да се подигравам за една заплата, било доста неудобно към някаква съвест. Това, което мога да кажа, както и здравеопазването, относно Министерството на отбраната и МВР, като агент, сътрудник, ЧНГ, експерт по пътна безопасност в Държавна агенция за безопасност. Не двамата дето да не точно така, двамата. И колкото повече се обикаляте и продължавате да си играете най-твърдите експерти с смъртни пръсти и сигнала, убивам всички свидетели относно